Здравейте, приятели! Съдбата така завъртя нещата, че продължение на ревюто на Nomad Irish версията ще я направя в Гърция на красивото Паралия Оприньо. Ревюто ще е кратко, но пък ще направим едно представяне така на този приятен плаж. Леко има камъчета, но пък е доста дълъг, с огромна свободна зона, много приятно, спокойно, хубаво. И така, сега като отида в квартирата, ще изкарам бутилката. Имам да кажа няколко неща относно това как се е развило тук за 11 дни питието, какво се е случило с него. И така, продължаваме след малко. И ето, както обещах, продължението на ревюто. Разликата в двете видеа е 11 дни. Очаква да се случат доста повече неща с това уиски, но уви, това не се случи. Първоначално, като се поднесе към носа, се усеща едно доста сериозно винено усещане, което честно казано на мен не ми харесва. Когато преседи малко повече чашата, почва да става по-поносимо и пивко, но честно казано се чувствам разочарован от това уиски. Очаквах доста повече от него, особено след като бутилката е седяла отворена доста дълго време. Много ви нищо позитивно не се случи, с изключение на изчезването на неприятния аромат на ацетон. Всичко друго си остава също и виненото усещане се засили повече. Просто по-скоро бъчвеното усеща се, така влиянието на бъчва, което честно мен така ме отблъсква. За сега е това. Ще очаквам вашите въпроси в коментарите, ако искате да обсъдим малко повече Nomad и неговите разновидности. Е така. Довиждане, до нови срещи!